Здравейте хора, аз съм Йоана Геймър и днес ще снимам на бебето в жълто. Преди това имам един гост и до мен седи Еми Геймър. Днес ще играем на бебето в жълто. Искам да кажа. Това е първото и видео. И се абонирате за канала и защото заслужава да стане известна. Така че. Ще така може да се абонирате за моят канал. Абонирайте за нея, добре. Значи първото ти видео и вече имаш гости. Да, знам. Тя знае как се. Знаем как се играе. Защото сме гледали видео. Да. И... Преди сме играли. Добре, айде изпълняй мисиите, трябва да нахраниш бебето. Така Тя още не знае английски, защото... Яши, между другото, в събота или в неделя очаквайте видео от мен. Чувам се, бе. Добре. На бебето в жълто. Какво е това? Как ще да е? Тези, които ми знаят канала от преди, мислят, че знаят, че съм имала на бебето в жълто. Ех, прадливо бебе такова. Значи, ще има реално, ще продължиме и двете да играем. Седиш да играем. Там. Трябва... Моля! Ти повече с номерата. Айде да спиш. Това бебе ми изглежда малко... Гледайте му писа штръкнали очите. Да. Това не го знаех. Хвърляме го. Приказка. Да, приказка. Трябва му хвърля котарака. Котката. Черната котка. Ти си спраш. Мислех, че я метна. Дъра-бъра-бъра. Мокри бяшчета. Има едно време едно момиче с леко притворено око. Дъра-бъра, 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 и хора, това беше. Така, приказката това беше. Заспа! Виж, заспа. Заспа! Чай, че се задавих. Така. Така. Не ми да спа. Добре, какво трябва да направя? Трябва да затвориш вратата. О, забравих. Ма ти няма ли затвори? Не. Забравих. Трябва да гледаш телевизия. Банче. Моля се взема. Много хубава телевизия. Един екран. Жълт. Айде, спивам ли? Таман гледах един... Турски сериал. Турски, любимия ми сериал. Кой гледа турски сериал? Ти си отваряш с вратата само. Какво искаш, бе? Котарака чизми е тука, ма бебето го няма. Значи ще редуваме на всеки. Моля си ги взема. Това за Служи му ги! Айде. Имам подаръче. Къде е? Знаеш ли какво? Не знам. Тя не ви каза, че на всеки един ден ще се редуваме. Моля Тя ти. спити. Не знам, че може. Трябва да направим дъжд. Това за първи път знам. Това никога не съм го правила. Скриншотнахме го. Така. Добре, трябва да го сложа да спи май. Да. Да. Немай тук да не направиш някаква простотия сега. Знам. Ето, 2 котарачета. Малко прилича на прасенце. Заради бузите. Не, заради носа. Я, се върни. Опен. Чай затворя вратата. Добре, трябва да гледаш телевизия. Парапетчето. Баскетболен кош. Да си догледаме турския сериал. Сбиха се бабите. Бабите се сбиха. Ще заспим ли? Айде, втори ден има. Заповядай. Отивате в ръцете на Еми Геймър. Така. Качва се нагоре.
Трябва да взема, пише ми да взема бутилката. Ама ти първо свали бебето долу. Ама пише ми... Да, наистина пише да взема бутилката. Аз винаги вземам бебето тогава в бутилката. Ето няма значение, пак ще се случи същото. Аре бе, къде е тази бутилка? Тя ще ми левитирата. Я! What? Окей. Айде, котарачи. Малко кот. Яйца ли си ял, бе? Или това мляко е развалено? Прокиснало. То е хубаво. Да. Сега ще гони тъпя панцер. Панцер! Памперс. Други път. Ела тука. Какво направи, бе? Кухнята ли? Смея се обаче Абе, много те готино. родители няма ли да идват тази къща? Нещо е много обладана, май. Памперс! Къде си, бе? Отключихме тази врата. Боже. Айде! Бебе, то падна. Да, песен много хубаво яде. Бебе, идвам с малко обладан памперс, да знаеш. Обладено бебе, обладан памперс. Да. Ама аз то разбирам да си се накъл. Ама Изведнъж млъкна. И млъкна. чак толкова да си ял все едно яйца. Що гледаш така? Как го метнах. Овца. Виж как застана. Чай да го сложа То може да се хубаво. оправи. Не може вече. То може да се изправи, нали знаеш. За какво беше? За Заяц. ню заец. Ну погоди. Сега ще се изправи, май. Добре. Съжалявам, беби. Така. Това момиче видяло някакъв заек и не Се знам гледали какво. влюбено едно. Какво правиш, бе? Какво се случи в момента? Какво пише? Ми... Дай му заяца и почвай да четеш пак. Да. Виж, има друга книжка, виж. Обърни се, бе. Жълта книга има сега на място на мишите. Да. Ако пак ми бутнеш. Да, така. Хоп, хоп, хоп. Да принц да нещо си. На зайка бягал. Край. И бебето Зайка бягал край. заспа. Прави тази книжка. Даш, Не знам. ти за мен не затвори. Затворих. Пише. Не, тя трябва да ги събираме. Що? Не така. Тая песен е много... Това видя ли зайка? И виж, имаш някакви стъпки, бели. Някой сни. Тихо беше, събудите бебето. Ето. То старо. То Ама старо. защо зайка не, то е старо, тук? Тази стъпка нямаш. Къде е зайка? Изчезна зайка. Хора. Божечко. Остави го на масата. Тая... На маса трябва. Не, да. Тая игра съм я играла, но... Преди няколко години. Не беше го. Не, но... Това не съм го виждала никога. И аз. Имам една идея сега, като взема бебето, какво ще направя с него. Понеже много ме ядосва, ще види то. Сега. Заповядай. Взимаме. Така. Трябва да си гледаш телевизия. Не, пише да си гледаш телевизия. Пак ли? Пак да. Не ми дава. Трябва ти да бебето реве. Еми, Това кога дойде тук? оправили сме го. Пише да гледаш телевизия, сега трябва да вземеш бебето и да го... Какво? Трябваше да го почешеш, май. Отивам си гледам телевизия. Турска сериал. Да. Втори епизод, та бабички се скараха. Какво ще правим сега? Какво ще стане? Ще се сбият. Трябва да си направиш този... Филийка. Отваряш, айди. Така, рисунките са други. Бебето плаче, белия заек, ключовете и някакъв заек, където показва средни пръстове. Вау. Аз слагам от всичко.
И аз. И краставици даже слагам. Аз не обичам. Ма слагам по 2, защото са малки. Ако се чува някакъв звук, извинявам се. На Хикс стана. Добре. Дай те за щастие. Щастие ще я да кажа. И саламче. Салама! Ох, това салам. Йо, гъби. Гъби аз слагам... Една става е. Лучес. Аз Лучес. не харесвам. Оп. Айде, хоп. Ох! Нахрани ме. Отвори. Добре. Отвори хладилника. Филийката ми изгоря. Само ще вземам лекото и нищо повече. Не. О, не, лабиринт. И сега как аз тук... Как? Не, знам майпа. Давай наляво. Насам, наляво. И сега Насам. наляво. Не. Надясно. Да. Ляво, дясно. Дясно. Не натам. Да. Не се върна. Не, ти се връщаш преди това. Значи трябва да тръгнем насам. Добре, тръгваме така. Ето. Трябва да нахраним бебето. Хоп, и сега пак се връщаме в дома. Не. Никъде Върни не се. На тази врата. 10 номер. О, божичко. Защо ме гледаш така? Гладен. Котара, качизми! Пак ли бе? Жълта прадня този път. Защото... Топ не лети. Мальчице! Сама се не се сресна. Какво стана, бе? Боже, родители... Мале, ако родителите видят това чудо... Биберона, бързо, биберона! Ти ще и да ти кажа да прочита биберона. О, божечко, мале. Майче, вампир така. Чукни. Спокич. Божечко. Мале, родителите, ако видят това, ще ме отрепат. Те играчки даже защо са мръсни. Ще избухнаха. Слушай го да спи. Май сестра ми каза да спи, аз я мачкам. Не че я мачкам, абе. Вишка ми я и аз да спивам. Йо. Ти само отида да спи, нали? Дай му овцата. Давай. Що екран става черен? Кога дойде този стром, бе? Божичко. Така, аз мисля това да го направим във втория епизод вече. Да. Добре. Във втория епизод. Чай са. Добре. Сега. Какво ще кажеш са? Добре, айде така.
Стигнала съм с TikTok, последвайте. Добре, абонирайте за канала. И ако искате да пусна част втора, и ще я пусна. Няма сега да разследвам нищо и... Да. Чао. Чао. От Еми Геймъри да ме се абонират за канала. И за моя. Чао. Чао.